Не искаме да сме известни с имената си, с лицата си. Искаме да е известно само това, което правим. Освен това, много от нещата, които правим, са нелегални. В тия 8 години са участвали различни хора, от които всички са участвали супер искрено и с идеята да участват в нещо готино, не защото ще ги дават по телевизията или... Всъщност това ни дава повече свобода да си правим каквото ни харесва и каквото искаме, защото като си публична личност е малко по-трудно да правиш това, което всъщност наистина искаш да правиш. Ние сме си една компания, приятели. Повечето бяхме учили някакви неща с изкуство в гимназиите. И пред нас стоеше въпросът, сега като завършим 12-ти клас, какво занимаваме от тук нататък. И това, което си говорихме, че освен, че можем да седим по градинките и да пием, можем да правим и нещо друго, така като компания, което да бъде хем изкуство, хем да е забавно, хем да сме заедно. И въобще ни от тогава, от 2011-та до сега, нещата си стоят по този начин. Първата ни акция с Айтия Камили направихме ги в знамето на Палестина и на Израел. И двете камили са на половина знамето на Палестина, другата половина знамето на Израел. На седналата пише кой е прав, а на правата пише кой ми е седнал на мястото. И това беше препратка към този конфликт между Израел и Палестина, в който и двете страни не отстъпват, и двете страни твърдят, отстоят своята позиция, че тази земя си е само тяхна и няма място за другия. Акциите ни стават по-мащабни. Следващата акция беше да закараме 2000 литра вода в Перник. Последните ни акции са просто ни провокации. Не са просто провокации. Други неща са просто провокации. Тук има и решение. Естествено, провокации, да, с елементи на решение. Неща, които са толкова очевидни, но никога не се е сещал да ги направи. Планираме да напълним водоноска 10 000 литра. Винаги допускаме, че може да не се те получи, може утре да е пълен провал. Имаше един много готин коментар след акцията за водата, че за първи път нали, има някакво работещо решение, защото всички, които досега нали, критикуват, те не търсят решение, а търсят път към властта. Ние нямаме политически намерения, нали? Изрисувания паметник със супергероите е много важен. Ние успяхме да формулираме с това в крак с времето и с изрисуваните съветски войници в тези цветни комикс дрехи. Хората припознаха много неща, които са забелязвали свои изводи, различни едни от други дори. Това само по себе си е много важно. Искам само да добавя, че е много по-страшно да се говори за събаряне на паметници, отколкото нещо, което се рисува, след това се маха, нали, носи някакво послание, провокира някакви разговори. Това е хубаво. Да се говори за събаряне на паметници, ето това е много по-страшно от всяко изрисуване и така нататък. Паметниците не би трябвало да се събарят. Може да се променя средата около паметника, да някакво преустройство, но да събориш паметник, това е много по-срамно дори за да го повдигаш на тема. Това е нашето поприще, не е много да се бутат някакви. Няма много хора да се бутат. Например, имахме една акция през 2013-та или 2013-та. Нарисувахме на отсечени дървета по улиците. Силуета им се едно на змията, се едно с очертани трупове, нали, с бяло, както очертава труповете, но с силуета на дърво. И това нещо е, сега го видяхме, че пак някой го е направил. Нали, но в дърветата е сложил въпросително. Подозираме кой го е направил. Така че може би сме вдъхновили някой, което е окей. Инвалидната количка я поставихме през 2016-та. Това е най-дълго останалата ни намеса в града. Поводът беше Олимпийските игри в Рио, след които олимпийският ни отбор от 23 човека се върна с 3-4 медала,
А параолимпийски ни отбор от 5-6 човека се върна с 4-5-6 медала. Въпреки че е нелегално поставена, ще бъде много тъпо някой да махне тази количка от там. Нали, все едно обида към тези хора. Преди няколко години номинираха за нормалност на годината. Тогава я спечелихме. Тая година пак сме номинирани за нормалност на годината за парното във факултета. Това, което много ни харесва, е, че успяхме да дадем глас на позитивните хора в София, които също са на нашето мнение, че можем да не се плюем само и да не си говорим само негативните неща, които се случват. Въздуха всички го виждаме. Няма какво всеки да го коментира. Но когато негативните хора са по-шумни, може да останеш впечатление, че само такива живеят в София, докато с това спарното показахме, че има много хора, които са позитивно настроени, не им се слушат негативни неща, не им се слушат обвинения към най-бедните хора в града, а им се занимава с решения. Това е което правим ние, нас се занимава с някакви решения. Здравейте! Топофикация! Така, тоя холендър тука няма да го бъде. Тръгна. Тръгна ли? С тази акция, нали, се повдигнаха много въпроси. Там има доста проблеми, доста нерешени проблеми. Ние това си говорихме с него, че ако останем там да работиме по някакви проекти, ние там мога да си останем завинаги. Има толкова много материал в тези махали за работа. Не само за изкуство, за социални някакви акции, за много неща. Там е едно безкрайно море, като платно, върху което мога да работиш и има много работа. Наистина има много работа. Ние обаче имаме други планове. Активни граждани, които са на среща на общината. Не става дума ние да си тварим очите за техните грешки, но да сме на среща. Ако има кофи, да си хвърляме буклуците в кофта. Ако се търси решение за чист въздух, да се включим в това търсене на решение, а не да ги чакаме да дадат решение и веднага да го плюем. Миналата година направихме 50 пейки в 4 града, 4-те най-големи града. И общо 2018 и 2019, общо още 100. Така че за последните две години сме поправили 150 пейки, такива нормални между блоковете. Мотото, и пак да ги щупят, пак ще ги поправим, е част от начина, по който мислим. Това, което се опитваме да вложим в работата си, посланието. И да ги щупиш, ние пак ще ги поправим. Както, нали, на Destructive Creation е да го беше направил ти. Опитът ни е, че нито хората чупат пейките толкова, колкото си представяме. Повечето пейки са чупени от времето и от това, че не са поддържани. Нито пък, после като ги поправим, някой да ги чупи. Ние търсим решение. Не търсим виновник. Това не ни е работа. Да хвърляш обвинения не е конструктивно, както и да се сърдиш на някой, да си обиден за винаги и цял живот, също не е конструктивно. Значи трябва да се прощава и не трябва да се обвинява, а да се работи заедно. И така също се решат проблеми. Моята любима акция предстои сега. Имаме планувана една акция в бъдещето, за която аз много взимам така при сърце и ще стане много готино. Но това ще е по-нататък, като стане, ще разберете вие за какво става въпрос. Да, не говорим за бъдещето. Не говорим за бъдещето, само да. Докато не се случи, защото всичките реакции са такива, че никой не знае какво ще стане. Може и въобще да не стане. Никой не очаква, мога въобще да не стане, мога да е провал. Но интересно е, че по един или по друг начин винаги нещо се получава.